И здравейте хора, в днешния епизод, в който ще играем на Brawl Stars, както винаги, то какво друго да се играе. И ще казвам моя любим броер от всяка една класа. Примерно любимия ми за танкове и така нататък. Така че нека да започваме. В миналото видео казвах, нали, видове плеери, което беше доста забавно. И те сега ще го качат, аз все още не съм го качил. Така че нека да започваме с танковете. И тук имам три, които са ми любими, нали? И те са Бул, Биби и Аш. Но кой ми е най-любим за игра? Аш или Биби? Тук бих избрал, че ми е Аш. И сега ще ви покажа защо. Нещото, което го кери при мене, нали, е неговия гаджет. Защото пускаш го, той се зарежда само за 8 секунди и ако отидеш на Max Rage, можеш да го имаш за винаги. Преди взимаше май 25% хелт, което беше ужасно, ама сега взима само 10. И просто така и имам безкрайен рейдж. Ако не умра. Къде скача той, бе? Той скочи... Къде е скочил? Никъде. В Китай е скочил, човек. И просто демиджа е толкова. Ето едно. Също... Четвърто място. Яд ли тебе, Едгар, бе? Кой психопат използва Едгар? Ако някой от вас използва Едгар, съжалявам. Но главно ми е любим заради този гаджет. Ако не беше този гаджет, най-вероятно щеш да ми е Биби. Но сега ми е той просто заради това нещо. Това е толкова OP. И не знам как хората все още не са го видели това. В смисъл, аз ли съм зле на играта? Хората ли са слапи? Не знам. В смисъл, и сега няма как да падна, освен ако не умра. Добре, вече се чудя какво да правя. Да, го качвам ли този клип? Добре, и това беше. Но сега за... Какво е това? Асасини, да. И тук ми е между този Леонардо да Винчи, Кроу, на който се опитвам да му взема онзи скин, Лилака, който е забавен просто само заради този гаджет. Ако не беше този гаджет, този броуър щеш да е баси букука. И Морис Рингарадун. Но кой ми е любим от тези? И е очевидно, че е Мортис. В смисъл, на кой не му е любим Мортис? И този гаджет е толкова опи, че направо не мога. Не ми кай, че с ботки съм. Айде към следващата игра. Ето ни и в реалната игра, където хората не са някакви роботи. Със сигурност не ме убиха. Ма не ме убиха. И на Showdown добър ли е? Не. На други модове добър ли е? Да. Сега то ще ми скочи. Бул. Ей, момче, какво правиш? Да, ти скоча ли? А? Мине, довиждане. Обичам на Showdown просто да троля хората, като бягам. Бягам на май... Къде бягам? И това беше, не сме спечелили нито една игра, което най-вероятно е скил ишу, ама какво да се прави. И тук любимия ми е... В смисъл, ако не сте разбрали до сега е Грей, защото той ми е единствения броуър над 10 пауър.
над 9 пауър. Защо ми е любим? Бастунчето и дупките. В смисъл, забавни са за игра. И тук що намерихме човек с Prestige 3 Series. От Prestige 2 май няма Winstreak. Май не се зачита. Колко битки има тук, бе, човек. Глей, тази и скинче си има, мале. Еба си модата. Пък тази ме замеря с близалка. Пресе си да бъдете шибнати от огромна близалка. Какво? 3. 3 за сега. Колко ще има? Маля, ама звуците са много хубави. Просто... Чуйте? Аз тук ще си тренирам ейма, който за сега е негативен. О. Да. Как сме 5 човека, като виждам само 3. Пък толкова прави. О, точно така. Как те е срам да ми стил... Как те е срам да ме убиеш? О, скоро взимаме 1000 коинс. Кой герой да апгрейдвам? Ами аз сега апгрейдвам... Къде е той? Апгрейдвам Кролака. На който Hypercharge, забравете да го взимам. 5000 коинс е прекалено много. Много за мен, аз съм прекалено беден за това нещо. Но, сега любимия ми контролър е... Кой не е? Не знам. Мисирес. Ето ни и в играта и... Той ми е на Prestige 2. Което е хубаво. Беше доста лесно. Не, няма да умра. Сега тук искам да си направя малко сенки. Една. 2. О, буль ми трябва, буль. Те сенки все още са опи. Стутка. Мале, как го замерят с яйца просто... Палче надолу. Това беше баси джъмпскера. Тя си аутоем на супера. Добре, няма да правя същата грешка от... Мале. Само кемпят. На! Убито. Това е като българската армия, човек. С един удар умират. Аре бе, ще умреш ли най-после, бе? Колко хилт има тая, бе? Аз имам най-добрия, бе. Умри Че да, взех Hypercharge. Дайте. И победа. Това беше приятно и тук е очевидно кой ми е любимия. Ай също и имам Найджа, което е... Беше доста лесно да я взема.
Но тук любимия ми е Карал. Ако сте гледали миналото ми видео, ще знаете. Сърч ли там долу, бе, човек? Това прилича на някакъв трансформер, бе, човек. От китайската нова година. Мага, аз съм толкова зле на играта. Не идвай. Той идва. Той идва след 3. Да. Гледай ти саунд ефектите и всичко. Баси звука. Караш ме да те убия. Имам един голям въпрос. Защо сме само 6... Защо сме толкова много хора? Не е... Мами... Мале, от тези всичките кемпери, идиоти, простаци... Ми писна. Една кутийка. Оцелих стената. Лагна ми, не ме интересува, не ми даваше да стрелям. Тази игра е тъпа, поправете си я, той е Пайпър, заслужава едно голямо нищо. Той е Пайпър е някакъв дедо в мазето. Не ме интересува. Той говори на джигитайския човек. Довиждане. ...69 хелт, убий го, мале, ту не умира. Не ще умреш, не ме интересува. Няма да живееш. В играта. Той яткова гаргата и умира. Гаргите са опасни същества. Ама драконите още повече. Убий го. Убий го. Убий го. Добре, ми следващо е... Какво е? Нани. Добър демидж. Добър демидж. Това е. Еба си тихото видео. Ще те ла... Ей, пато Хикс клон такъв мръсен. Ти няма станеш нищо в живота, е майка. Говедо такова. В смисъл, ако използва Нани на
Шоудаун. Бату 25 хелче ти го махна в реалния живот, бе. Това не е бот, има Star Power и не е бот. Някои хора не са добре. Айде с машинката. С машинката. Ужас. О, какво правят тези хора, бе, Ела в хращето, бе. Човека с гъбите. Мале, аз съм толкова зле на играта. Защо мене, бе? Уби тъпя Емс. Чао. Пускаме той. Кой? Той двете са лоши. И сме едно срещу едно. Срещу Шели на 14. Това ако го... Това беше като атомна бомба, бе. Това се едно някаква атомна бомба ме ударила в лицето, бе, човек. Добре, тук може да изглежда, че Спраут ми е любимия, ама всъщност е този или този. Кой от двата? Дайнамайк, но за тази работа ще отидем на другия акаунт. Ето тук вече имам Дайнамайки. Дори ще го апгрейдна и ще му взема какво искам демидж. Не ме интересува. Смисъл, аз като го обработя ще е доста по-шумен този клип, ама ако сте на мое място ще видите колко е тихичко и празно и няма нищо в него. Събираме кутийки и сега е време да правя джъмпове срещу този пайпер. Стънах пипера, ама не можах да направя самия джъмп. О, мале как... Аз скочих в него. Добре, сега почваме с джъмповете. Сега какво ще стане тук? Кита ще ми скочи. Мале, как те зна... Ти имаш мозъчно разстройство. Chaos Drop. Въздух. Тук що ми се пада на въздух. Кой да повярва? Първи ден от априлската ваканция. Чувствам се хубаво. Не съм в затвора вече. Живота е хубав. Мале, как се е пранкнах. Ма пак губих. Мале. Тук дори няма да вземам пауър кюбчета. Защото съм прекалено добър. В един клип прекалено... Хора, на вас случва ли ви се да правите клип и да
трябва да вечеряте. И това се случва на мен сега. О, мале, какъв стън. Ама нищо няма да стане, защото тази Биби е безсмъртна, има и щит, и хил, и много хелт. Чай, какво беше тук? Ръвс. Кой използва... Бяг. Мале, какъв джъмп. За какви сте тези неща, като тайна майка прави на много хора наведнъж? Скочи ми. Ето, шибан динамит, докато се взриви, аз вече съм умрял. Бре, последна игра на бързо, че направо вечеря. Сега трябва да вечерям. Аз съм взе да правя клип, което е тъпо. До сега пътувах. Аз пък до сега пътувах. Не, до сега си лежах в леглото. На дивана по-скоро. Време. О, маля, скила просто. Скила е на друго ниво. Тих ще те спася. Ай малко да потролиме. Аз съм ужасен на играта. Нищо. И хора, това ще е за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Днеска доста рейджвахме, както винаги. Което е по-забавно. Поне. И нека да отворим тези стари дропове. В смисъл имам и по-стари неща. И ги отворих за 50 коинс. Еми хора, това ще е за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. И до следващия път.